Здравейте! Добре дошли в Oxy, мястото, на което можете да създавате собствени сайтове само за минути. С Oxy можете да преминете на по-висок план и да използвате повече функции по всяко време. Можете да видите какво предлага всеки един пакет, като посетите страницата ни с цени. Изберете между различните платени абонаменти – сребърен, златен или платинен, на месечна база или като годишен спестовен план. С всеки от платените ни пакети получавате безплатен хостинг. Можете да добавите домейни към вашия сайт и ще получите безплатен домейн, ако закупите годишен план. Колкото по-висок е планът ви, толкова повече трафик, пространство и страници получавате. С нашите премиум планове можете също така да създавате безплатни бизнес имейли. Броят на електронните пощи зависи от плана, който използвате. С нашите платени абонаменти можете да добавяте и икона на сайта. Да използвате Google Analytics, за да следите трафика на сайта и да нямате реклами по страниците си. Нека видим как може да направим апгрейд директно от редактора. Отидете в менюто Настройки на профила. В таба Абонаменти ще видите всички ваши пакети и техния тип. За да преминете към по-висок план, натиснете тук. Щом натиснете Upgrade, ще бъдете прехвърлени на страницата с цени. Изберете желания от вас план. Ще видите списък с всички въведени от вас адреси. Изберете един от тях или добавете нов адрес. Изберете държава. Въведете име и фамилия, адрес и телефонен номер. След като натиснете Потвърди, ще отидете на страницата за плащане. Тук виждате ДДС, цената на абонаментния план и крайната цена. Изберете валутата, въведете номер на картата, с която плащате и изберете месец и година на изтичане. Въведете име на картодържателя и кода за сигурност на кредитната или дебитната карта. Този код обикновено се намира на задната страна на картата. Имайте предвид, че Oxy притежава SSL сертификат от най-високо ниво с удължена валидност, което ни дава зеленото поле до нашия URL адрес. Ние предлагаме и възможност за връщане на поръчката в срок от 14 дни. Това означава, че можете да се откажете от закупения план в рамките на 14 дни от поръчката и да си получите цялата сума обратно. Oxy отговаря също така на стандарта PCI DSS за безопасност на онлайн плащанията. Имайте предвид, че ние не съхраняваме данни за кредитните или дебитни карти на нашите потребители. Забавлявайте се, докато създавате.